Здравейте, здравейте! Късно след обед се включвам, защото отново съм поканен да покажем нещо, което става в нашия град, една изложба, която се състои, и ще направим така една среща с човека, който организира, за да обяснят по-обстойно какво и точно е тази изложба. Виждате, вход свободен. Изкуството на Джан Шан Жен. Това е след Смолян, като там е била повече майче от седмица, сега ще кажат. Сега се намира в нашата Родопска искра, читалището в Чепеларе. Затова сега ще влизам вътре да видим какво ще... Да, образцово народно читалище, казват тук, подсказват ми. Нека да видим какво е вътре, как ще бъде тази изложба. Виждаме някой. Здравейте, да се представите за нашите зрители по света и какво правиме днес в Чепеларе, в нашото градче. Здравейте, аз съм Мартин Гарчев, координатор съм за изложбата за България, за международната изложба изкуство на Джан Шан Жен, в превод Истинност, доброта и търпение. Днес гостува вече и в Чепеларе, един месец ще бъде тук. Вашите гости на града и жители на града могат да я посетят. Може ли така да говорим, да ги даваме и ви говорите, значи тази изложба какво олицетворява? Нещо по... Тази изложба олицетворява първо изкуството, олицетворява 7 теми има вкарани в изложбата, свързани с божественото, с нарушаване на човешките права. Тук сега виждате такива сцени, тъй като хората, които са създали изложбата, в частност професор Кун Джан, минава през тежки времена заради неговите духовни убеждения. Той е бил репресиран от Китайската комунистическа партия. Преживява трудни времена, след което дава обет пред себе си, че ще разкаже за това нещо на света чрез изкуството, като използва неговата така свята форма от времето на Ренесанса. Избрали са неоренесанса като основен похвати и стил в масленото, в творбите с маслени бои. Тук влизаме в темата с кармичната взаимовръзка между доброто и злото, където е застъпвано и на божествено ниво, какво се случва, както и в ниските нива под човешкото, където е злото, и какво се случва, когато човек извършва добри и зли дела. Са теми, които са свързани с кармичната взаимовръзка и се разкрива много ясно в тези картини. А тази последната картина е от точката, в която няма връщане, се казва темата, а картината се казва Сълзи на скръб и радост. Тя е с S-образна визия създадена, с цел да се покаже от божественото до тъмните места, които очакват съществата, които извършват добри или лоши дела в човешкия свят. А тези платна, продават ли са някои от тях или не? Това само изложба, която обикаля в колко градове, държави, къде? Тази изложба е обиколила над 900 града и 50 държави по света. Тя е гостувала на изключително престижни места в целия свят. Тези платна в случая не се продават, тъй като ние не извършваме такава дейност. Да. Но ако някой има желание, бих могли да го насочиме към сайта, да го кажем съдействие и подкрепа. Браво, значи нашия град Чепеларе има честта да присъства тази изложба, така че абсолютно. За нашите граждани на град Чепеларе надяваме се, че ще дойдат повече хора, които да я видят, защото всяко едно изкуство е хубаво и добро за да знаем нещата, които не е само в нашата държава. Да, абсолютно. За мен е това непозната изкуство и се радвам, че тук присъствам, за да го видя. Абсолютно, да, непознато за много хора, но ценно. Това е изкуство, в което художниците, когато са създавали, той е базиран на дълбоко вътрешно съзерцание и е включена много чиста енергия в него. Професора казва, че той има способността да пречиства човешката душа и да дава сила на хората да вярват в доброто, и когато дойдат тежки времена, човек да бъде твърд, да може да отстоява себе си, когато има принципи, зад които е застанал. А в случая принципите са наистина с доброта и търпение, които са и основните 3 принципа в Фалун Дафа. Тук виждаме картина, в която млада жена е останала без дом вследствие на преследването.
И тя е в една плевня, в която спи с главния текст на книгата, което показва, че отгоре в нея има ангелско присъствие, което я пази дори в този тежък момент от нейния живот. Значи, тук има и доста религиозни неща, загатнати, дадени, това, което нали, християнството при нас го показва и искаме и ние сме, нали? Да, както съм виждал и примерно и в Лувъра, такива много сцени с небесни същества, които са свързани изцяло с християнството. Тук това момиченце? Това момиченце е останало без дом от днес за днес. Той се прибира от училище и разбира, че неговите родители са отведени от полицейски власти, които са подведени от това, че практиката не е добра и са отвели нейните родители. Тя буквално остава на улицата от, както казах, от днес за днес и се налага да живее по начин, който лично аз не мога да си представя. Тук гледаме момче и момиченце, четат книга, което Да. сега липсва при нас в това ново време. Повечето от младите хора забравиха за книгите и не ги четат. Това е хубаво, значи мотивираме младите да четат книги, Абсолютно, да знаят, да са абсолютно. запознати, да не са невежи, нали? Да, на знанието е много ценно нещо. Тук тяхната баба ги забелязва, че когато четат, над тях има енергия, в която отново има ангелско присъствие и тя го е споделила на художника и това е изобразено в тази картина. Всъщност те отново четат основния текст на книгата, тя се казва Джоан Фалон. Значи последно тук цял месец ще присъства това нещо, ще бъде Да, гост международната на изложба ще бъде цял месец в читалището, така че жителите на града и гостите на града могат да посетят и да се насладят на това прекрасно изкуство. А сега в 6 часа ще има откриване, Да, в 6 часа има откриване. което ще се състои тук, нали? Абсолютно, Откриваме да. изложбата и започваме. Благодаря ви за това, което споделихте с нас и нека повече хора да го наблюдават и да го видят. А чака ли след това някой друг град? Очаква ли посещението? Да, в цяла България имаме направено турне. Това ще го запазим малко като тайна, ще го обявим малко по-нататък, но имаме в цяла България турне през годината. Очакват ни още градове. Сега, между другото, сме и в Смолян. Едновременно Смолян и Чепеларе. Да, сета е разделен на две, така че Да. ето, че Смолян е близко, може там, който му е интересно да разгледа и другата част от света. От картини. Благодарим ви и успех! Благодарим и на вас всичко добро. Чао! Чао. Хора, виждате какво има в нашия град. Разбира се, винаги Чепеларе е бил културният център в нашата област. Никога не сме били на задна линия. Така че чепеларци са били активни. Дай Боже и сега да видим какво е останало от нашия дух. Това е от мене. Чао ви за сега. Добре дошли на едно поредно прекрасно мероприятие, част от майски културни и спортни празници на град Чепеларе. Благодаря ви, че присъствате днес. Сред нас са госпожа Антонета Говска, заместник-кмет на община Чепеларе. Браво! Госпожа Екатерина Петрова, председател на Общински съвет град Чепеларе. Госпожа Петя Касалова, заместник-председател на Общински съвет град Чепеларе. Както и много други представители на различни институции в град Чепеларе. Разбира се, не на последно място, тук сред нас са едни много значими хора, благодарение на което днес тази изложба е факт. И ние имаме така прекрасната възможност, защото не всеки би могъл да види, да се насладим, да се потопим в един свят на нещо много по-различно от това, което е в действителност. И тази изложба е част и се случва благодарение на господин Мартин Гарчев. Който е организатора на тази изложба. Също така сред нас е госпожа Помена Динева, която е част от тази изложба и организатор. Александра Ботева. И разбира се, да споменим името на тази изложба Джен Шан Жен. Дали правилно изгледа? Истинност, доброта и търпение. Разбира се, пак на нея последно място държа да спомена и госпожа Таня Калфова и госпожа Катя Калфова, които всъщност направихме връзката днес това събитие да бъде реалност. И сега ще дам думата на господин Гарчев да обясни
надълго и на широко за тази прекрасна и невероятна изложба. Заповядайте. Ами, ако искате вие и после ще отидем за официалности. Все пак да запознаем с основната част. Добре. Ами, добър вечер на всички. Благодарим за доброто посрещане и топлото отношение. Благодаря. Казахте, че аз съм организатор, но както чухте, всъщност аз сам не мога да правя това нещо. Зад мен и за този проект всъщност стои цял екип от хора, доброволци, които както аз, така и всички те вършим това нещо изцяло от сърце. За изложбата изкуството на Джан Шан Жен в превод истинност, доброта и търпение, като основа е базирана върху ренесансовото изкуство. Като стил е използван в тези творби, наречен неоренесанс, заради това, че художниците са се постарали да задълбочат играта с светлосенките и да придадат по-голяма емоция в изображенията и в личностите, които участват в всяка една от картините. Изложбата е създадена в 7 теми. Темите са пристигането на повелителя на будите, радостта от самоусъвършенстването, преследвания в Китай, мирната съпротива, кармичната взаимовръзка между доброто и злото, точката, от която няма връщане. Във всички тях може да забележите духа на художниците, това, което са искали да предадат като емоция и тяхното достоинство в времената, в които живеем. Основният човек, който стои зад този проект и тази изложба да бъде сътворена, е професор Кунун Джан. Професор Джан е майстор в скулптурата, както и в боравенето с маслените бои. Професор Джан всъщност как бива вдъхновен да бъде създаден тази изложба. Той минава през едни тежки времена, заради това, че е бил репресиран заради неговите духовни убеждения от Китайската комунистическа партия. Духовните му убеждения са всъщност в една древна система. Древната система за самоусъвършенстване Фалун Дафа, която е базирана на тези принципи на истинност, доброта и търпение. Тя се разпространява 1992 година. От уста на уста до 1999 година стават между 70 и 100 милиона човека, с които започват да практикуват Фалун Дафа. Тогава се прави едно преброяване на тази група от хора. Установява се, че броят им е станал толкова голям. И тогавашният лидер на партията решава да излечи системата и нейните последователи по всевъзможен начин, като ги обявява за враг номер 1 на страната и започва да ги преследва, до степен до която дори има създадено специално управление, което отговаря само за това нещо, а именно унищожаването на тази група от хора, което е равносилно на геноцид в тяхната страна, тъй като зад тези 100 милиона човека стоят и техните семейства, и те са пряко засегнати от репресии. Надявам се изложбата да бъде интересна за хората, които са дошли да видят днес и за тези, които ще дойдат през останалите дни, в които ще гостува изложбата. И по този повод искам да ви връча по една грамота за участие в нашите майски тържества. Благодарим за което. Браво! Госпожа Таня Калфова също. Таня. Благодаря, приятно съм изненадана, че Пелая заслужава. Също. Само една дума да кажа. Работила съм с този екип и тайно се надявах, че нещата са останали такива. Получавала съм подкрепа, макар че много дълги години бях извън Чепеларе. Безкрайно се радвам, че всичко е увеличено, обогатено, задълбочено и просто нямаше как. Ние с сестра ми бяхме категорични, че изложбата трябва да дойде в Чепеларе и един месец, надявам се всички да могат да я видят. Има смисъл. Благодаря. Справедливостта и толерантността в днешния свят. Пожелавам на изложбата голям успех.
неспирен интерес от страна на обществеността и вдъхновение в благородната ви мисия. На добър час!